Здравейте, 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 скъпи приятели! Отново сме на линия и днес ще говорим за молитва. Молитвата. Говорихме в предишните видеа, ще ги видите в YouTube, ще ги видите в Facebook, даже в TikTok има. Гледам, че хора са гледали и свързали са се. Благодаря на Бога. Искам Бог да докосне сърцата ви. Моля се Бог да докосне сърцата ви, душите ви. Заедно да видим тия неща, защото те са много важни за тия последни времена. Иначе не бих ги казал, не бих ги се включил. Защото всеки знам, че днешно време има много информация по лицето на земята. Има телевизия, има предавания по телевизията, има християнска телевизия. И днеска съм гледал християнска телевизия на Благовест Велев и попаднах на много интересно нещо. Гледайте го, ще го разберете за гоненията на църквата в Корея. И много насърчително за последните дни, които живееме. Защото как са гоненията в Корея, така могат да дойдат и при нас, независимо, че не сме корейци и не сме под комунистическо, да кажем, робство, няма да греша. Говорихме за това как да познаваме Библията, за какво сърцето ми иска да споделя с вас това слово, е точно заради това как да познаваме Бога. И какви са стъпките на основите на вярващия, за да може, когато имаме силна основа, ние тогава можем да градим нашия живот върху канарата, която е Исус Христос. Защото днешно време са се повдигнали, има много лъжи, много религия. Даже в Библията са хвърлили различни преводи от както е преведена на български Библията до днес. Има много изменения за Словото и това ще го говорим също. Щом дявола може да ограби, даже да слага лъжи и да се печатат и Библии, преводи, които да губят смисъла си вече, не се говори добре това за църквата. Времената ще станат лоши спрямо живота на тази земя, защото просто системата, в която живееме, както казах, миналото видео е корумпирана. Системата е корумпирана и не подлежи, тя не вярваща система, не вярва в Бога. Духа на антихриста на земята и си прави леко по леко си прави път и в средите на вярващите. Затова съм подбуден от Святия Дух да ви говоря това слово. Бог да докосне сърцата ви, се моля това слово да не падне върху камени и да се дойде дявол да го открадне от живота ви. Пращам кръвта на Исус Христос върху вас да ви пази, да пази мислите ви, душите ви, сърцата ви и да разберете словото, да ви дава Господ търпение да ме слушате също. Говорихме, това ме потикна как да познаваме Бога. Как да познаваме Бога, как да вярваме в Бога, когато не сме виждали, когато не чувстваме, когато не чуваме, не може да вярваме в Него. И вярата ни ще бъде празна, вярата ни няма да бъде толкова здрава, ще не е посадена на хубава основа, на нищо е посадено това, просто да вярваш в нищото. Не мога да вярваш в нищо. Кой ще вярва в неизвестно и в нищото? Няма как. Но Бог как показва себе си, че съществува в живота ни? Едното е да погледнем природата, морето, планините, каквото ни обкръжават, красотите и разбираме, че това не е създадено от магическа пръчка, но това е създадено от някой. И това някой е Бог. Бог е Ехова. Аз съм, който съм, каза Бог. От нищото Бог е направил нещото. И това мога да видим в Библията. Няма да намерим в други книги, ще намерим в Библията. Светото писание, което Бог изпрати Словото си, Бог
показва себе си също чрез Словото. И много е важно да четеме Библията. Едно от най-важните начини да познаваме Бога е четенето на Словото. Запомнете, горе-долу съм направил ред на тия проповеди, лекции, които ви изнасям. Се надявам, че ще бъда разбран от всички. На първо място, за да познаваме Бога, това е чрез Библията. Бог описва себе си. Това са Божите думи написани. Божите хора са били водени от Святия Дух да напишат Библията. И това е Божието Слово, Библията. И тя е написана, както казахме, на еврейски, на латински, на старогръцки. Ако може да си намерите Библии, които са писани Стария завет на еврит и на на еврит и на латински, новия на старогръцки или на гръцки, и след това дойде и българския. Намерете си по-старите преводи да четете, защото те са по-стари, ако знаете малко и езици, ще ви бъде по-лесно да разберете и да правите равносметка между преводите на Библията, защото има малко изменения от Словото, от преводите, които са преведени. Нормално е, всеки преводач различно взима, не внимава във всичко и така. Но това не е толкова опасно и не е толкова трагично, защото Бог ни изпрати Святия Дух. Когато Исус Христос се възнесе, Библията казва, Исус Христос, когато се възнесе на небето, каза: ще ви изпратя, ще дойде Святия Дух върху вас, който ще ви учи на всичко. На всичко значи на това, което е писано, на това, което не е писано. Святия Дух е Бог и Той ще ни учи на всичко. Това е един от начините да познаваме Бога е Библията. Втория начин да познаваме Бога, спрях се няколко дни съм говорил за църквата. Важно е да се ходи на църква, важно е да се общува с вярващите хора, особено в тия последни времена, защото в тия последни времена, ако има гонения, както има в Корея, както чух днеска по телевизора на християнска телевизия, българска християнска телевизия, в Корея хора са гонени, не могат да се събират по църкви, събират се по домашни групи. Пещерската църква отново в тъмнините, посред нощ ще се събират, просто само да има събирания. Затова просто си задайте въпроса и вижте колко е важно човек да се събира днешно време. А ние, понеже сме свободни и нямаме гонения, даже не ходим на църква. Седиме си и от вкъщи гледаме службите от YouTube. Това малко, замислете се дали е прилично и е нормално, но трябва да си добием, да си направим навици. Навици, трябва да четем Библията. От тия телефони, които имаме и от служителите, които слушаме постоянно, той е какво каза, он е какво каза, другия какво каза, тая информация, друга информация, и забравяме да четем Библията. А това да четем Библията, това е опасно. Опасно е, защото по този начин идват религиите. Може да ми кажете: добре, брат, нали всички са вярващи, пастори, служители, като говорят, сега и аз в момента говоря, как да разбереме, защо да не ги слушаме? Не е лошо да ги слушате, аз не казвам да не ги слушате, но казвам да четете Библията повече, отколкото да ги слушате. Защото човекът си е човек, и ако имате един въпрос някакъв и го зададете на 10 различни пастора, може да получите от 10-те 8 различни отговора, например. Или 10 на 10. Затова в Библията ще намерите вашите отговори. И казахме, че да ходите на църква е много важно, да има домашни групи. Трябва да създадеме навици, защото тия навици, като че ли някои църкви въобще не ги практикуват. И някои вярващи въобще не ходим на църква по 20, по 30 години на църква,
и не сме прочели Новия завет даже. Да не кажем да Стария завет. Въобще не четеме Библията, а иначе, като ни питат някои вярващи, знаем да говорим традициите, какъв ден да пазим, какво да ядем, какво да пием, какво да не пием, съботите, другите религиите, всички тия неща ги знаем да ги разправяме. Затова просто е много важно да се чете Библията и да не спираме да се събираме, да ходим на църква, да ходим на домашни групи, да не спираме, защото това са го правили апостолите, когато Исус Христос е възнесъл, апостолите не преставаха да се събират заедно. Библията пише в Деяния на апостолите, че те постоянстваха, даже в Йоан, мисля, че беше някъде, казваше, че не спираха да се събират заедно и да слушат Божието Слово, поученията, да ядат хляба, казахме заедно, да общуват и да се учат от поученията, от това, което са гледали от апостолите, да получават другите, защото църквата се разрастваше много и църквата, казахме, че трябва да има структура, да има пастори, апостоли, пророци, евангелизатори, учители и всеки един да върши работата си, без да се бутат един друг, но всеки да върви в пътя си според дарбата, която Бог му е дал, за да може за да бъдат угодни на църквата. Бог е поставил също и презвитери, и дякони, гледаме по-натам, които са помощни служения на църквата, и помощните служения на църквата също са дадени да се служи в църквата и да помагат на вярващите. И Библията казва, даже ако някой е болен от вас, нека повика църковните презвитери, не специално апостола, не специално пастора, не специално пророка или учителя или евангелизатора, но каза да повика и църковните презвитери. А в другите неща, в другото слово на Библията се пише също за Исус Христос е казал на учениците си, идете, научете народите, който повярва с кръща ще бъде спасен. Каза, болни целявайте, прокажени очиствайте, бесове изгонвайте, даде им власт на цялата сила на врага. И вярващите, които сме вярващи, които вярваме в Исус Христос, ние имаме тази сила да използваме. И днес точно това ще говоря. Трето нещо, което искам да говоря, мисля, че трето, това е молитвата. Молитвата е едно много важно нещо, което трябва да правим. И само думата, като казваме молитва, тя означава в самата себе си, като говориш молитва, да се молиш и да пуснеш молба някъде, означава молба, молитва, просене. Това означава да просиме милост, да просиме нещо, да искаме нещо. И там молитвата е молитва към Бога, не към хората. Ние не сме зависими от хората. И тия последни дни, последни времена, които живееме, ще трябва да се отделиме, да не бъдем зависими от хората, да не бъдем зависими от системата. Ще отворя една малка скоба, докато сме свободни, докато още можеме, отваряйте фирми, работете, вършете неща, които трябва да вършите, работете, така работете, че да не бъдете зависими от системата, защото системата, която живееме нещо време, е корумпирана и е лоша система. Системата е дяволска, системата духа на антихриста на тази земя. И за да не бъдем толкова, трябва да се стараем повече и повече да се махнем от тази система. Даже има хора, които казват да си запасяваме с храна, с неща, ако имаме възможност да ги трупаме, храна, вода и всичко станало, защото не се знае в кои времена и кои гонения може да настъпи църквата, в времената, в които живееме. Искаха с COVID да затворят църквите, сега не се знае, може и друго. Правиха ваксини и много от служителите, от пасторите, от църквата, от братята, сестрите са с вакциниране по няколко ваксини. От страх да не загубят работа, да не загубят, да не затворят службите на църквите и така нататък. Една лъжа на дявола, според мене, аз го мисля така. Не знам вие как мислите, но аз мисля, това беше една голяма лъжа на дявола, просто да изпита. Дявола си попипва почвата, да види до каква степен ние можем
да устоиме в трудните дни, когато ще дойдат в изпитанията, които ще дойдат в живота ни. Затова днес аз ще говоря за молитва и за пост. Молитва и пост, защото поста и молитва върват понякога ръка за ръка. Много добре знаете голямата и прочута глава на молитвата, може да се прочетете в Матея 5 глава, 6 глава, цялата глава, и много хубаво направено вътре в тази глава. Благодаря на Бога за Святия Дух, за това, че е движил апостолите и писателите на Библията. И виж колко хубаво е подредено само. В началото пише за милостинята, когато правим добро на някой. След това пише за молитвата, как Бог ни учи да се молиме. Ама днес ще ви прочита малко. Значи, 6 глава четеме на Матей. Внимавайте да не вършите делата на правдата си пред човеците, за да ви видят. Иначе няма да имате награда пред Отца си, който е на небесата. И тъй, когато правите милостиня, не тръби през себе си, както правят лицемерите по синагогите и по улиците, за да бъдат хвалени от човеците. Истина ви казвам, те са получили своята награда. А когато ти правиш милостиня, вижте, когато ти правиш милостиня, това не е ако искаш да правиш милостиня. Какво значи милостиня? Милостиня е да даваш на сиромасите, да даваш нещо от себе си, да направиш нещо, да даваш време, да даваш средства, да даваш пари. Това значи милостиня. Да даваш внимание и така нататък. Това е свързано с даването. Милостинята е свързана с даването. А когато ти правиш милостиня, нека вашата ръка, вижте какво казва, а когато ти правиш милостиня, нека лявата ти ръка да не знае какво прави дясната, за да става твоята милостиня в тайно. И твоят Отец, който е в небесата, ще ти въздаде наяве. Когато даваме, няма нужда да не виждат хората какво правим и какво даваме по възможност. Но когато се дава църковно, в църквата, когато се прави нещо, тогава е добре. Пастора го обявява в църквата и събират се дарения. Аз събираха много дарения по празниците за Рождество Христово. Много дарения, много неща се дават, подаръци, и това е хубаво в църкви. Това трябва да се прави. Библията казва, че трябва да се прави. Ще щеме сега за поста. И когато се молите, не бивайте като лицемери, защото те обичат да се молят стоящи по синагогите и по углите на улиците, да ги виждат човеците. Истина ви казвам, те са получили вече своята награда. А ти, когато се молиш, влез в скришната ти стаичка и когато си затвориш вратата, помоли си в тайно на своя Отец, който е в тайно. И Отец си, който вижда в тайно, ще ти въздаде наяве. Задай си този въпрос, кога за последен път си затворил стаичката и се отделил с Бога сам да се молиш. А когато се молите, не говорете излишни думи, и както езичниците, защото те мислят, че ще бъдат послушани заради многото си говорене. И тъй не бъдете като тях, защото Отец ви знае от какво се нуждаете, преди вие да му го поискате. А вие се молете така. И Бог, Исус Христос, дава пример как да се молим. Казва, вие се молете така. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Дай ни днес ежедневния хляб и прости ни дълговете, както ние простихме на нашите длъжници. И не ни въведай в изкушение, но избави ни от лукавия, защото царството е Твое, силата и славата до вековете. Амин. Защото ако вие простите на човеците съгрешенията им, Той, небесният ви Отец, ще прости на вас. Но ако вие не простите на човеците съгрешенията им, Той, вашия Отец, няма да прости вашите съгрешения.
И сега почва за поста. След това ще се върнем за молитвата, защото Исус е дал пример как да се молиме с тази молитва Отче наш. А когато постите, вижте какво казва, а когато постите, значи, когато вие изберете, защото има голяма лъжа, някои хора си мислят, Бог трябва да ми каже кога да постя. Трябва да имам видение, трябва да имам откровение, трябва да чуя глас, не знам си какво и така нататък. Исус не го казва така по този начин. Ти избираш кога да постиш. И казва, а когато постите, не бивайте унили, нито лицемерите, като лицемерите. Чакайте малко, ми бягат буквите. А когато постите, не бивайте унили, както лицемерите, защото те поомрачават лицата си, за да ги виждат човеците, че постят. Истина ви казвам, те са получили вече своята награда. А ти когато постиш, помажи главата си и уми лицето си, за да не те вижда човечите, че постиш. Но Отец ти, който е в тайно, и Отец ти, който вижда в тайно, ще ти въздаде наяве. Надолу тази глава ви говори също за съкровищата. Не дей събирай съкровища на земята и така нататък. Много хубава глава, прочетете я, за безпокойство да не се безпокоиме. Добре за тази нова година да прочетете тази глава, препоръчвам ви я, и да почнете да живеете според нея. Много е практична и е много истина говори в нея. Говори за целия ни живот. Говори, както ви казах в началото, говори за нашето даване, как да даваме, да не сме стиснати. В Библията няма човек вярващ, който ще отворя на скоба. Човек вярващ, който да е стиснат. Бог е щедър. И вярващи хора не са стиснати. Ако има някой човек вярващ, който да е стиснат, значи нещо да си зададе въпроса колко чете Божието Слово, колко ходи на църква, колко се моли и търси лицето на Бога, колко общува с Бога. Защото когато ние общуваме с Бога, когато четеме Словото е пълно с това да даваме. Затова не трябва да сме стиснати хора, вярващите. Особено в тия последни времена, които живееме. Но няма да се отклонява от това, защото сега ще говорим за молитвата. Молитвата, Исус Христос ни дава пример как да се молиме. Той казва, Отче наш, ти, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство. 2 точки. Значи, първото нещо, когато ние се молиме, тази молитва, помежду другото, според мене, както аз мисля нещата, много, не знам защо, по различни църкви я цитират на Исус, преди да се молят или преди нещо да стане и почват с молитвата Отче наш, който си на небес, почват да кажат на Исус. Това аз и до ден днешен не го разбирам. Ви казах преди първото ми видео, когато си направих автобиографията, ви казах, че вече 33-та година съм във вярата и ходя с Бога. И това не го разбирам, защо хората се молят така. Защото си мислят, понеже, може би, защото Исус е казал, а вие се молите така и те да изпълняват това слово просто така, без да го мислят, го правят. Точно за това съм тук да ви кажа нещата, които ги правим, да ги правим като ги мислиме. Защото като мислим, искаме Божието присъствие. Той ни учи как. Аз мисля, че тази молитва Бог, Исус Христос е искал просто да научи учениците и нас какъв е модела на молитва. Не да го научим това на Исус, а просто модела как да се молиме, по какъв начин да смиряваме сърцата си. И той започва: Отче наш или Татко наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така на земята. Значи, първо, ние отдаваме хваление на Бога и когато застанеш на молитва, ти знаеш, ти си на молитва, че Твоя Татко е на небето
Той е на престола си. Той има власт, казва. Да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така на земята. Значи, когато ти застанеш на молитва, твоето сърце трябва да е сърце, пред кого стоиш, мисли пред кого стоиш. В църквата, в Баптистската църква на брат Вергилчо в Лом, има едно голямо така писано на стената. Мисли пред кого стоиш. Значи, когато ти заставаш в молитва, да се молиш, ти не стоиш пред някой си приятел твой, някой колега от работата и който и да е. Ти стоиш пред царя на царете, господаря и господарите, който е създал небето и земята и в който е властта. И той каза, Господ, когато заставаш, ти заставаш смирението си. Продължаваме надолу. Да дойде Твоята воля, както на небето, така на земята. Дай ни днес ежедневния ни хляб. Той ни учи да искаме от Него ежедневния ни хляб. Не е грешно да се молиш за хляба си. И той ни казва, дай ни днес ежедневния ни хляб. Добре е да се молиме за хляба си. Защото хляба и не е само хляба, това означава ежедневните ни нужди. Означава да имаш хляб, храна, пиене, облекло, къща, от нуждите, които имаш нужда, обувки. Аз се молих едно време, нямах обувки да ходя на църква, молих се даже за обувки, за костюм, за вратовръзка се молих, защото тогава ходихме с вратовръзки едно време на 16 години, тогава пастора ни учеше, слава на Бога, да ходиме, да се обличаме с костюми, с вратовръзки, да имаме вид, да посрещаме хората. Бях разпорител в църквата тогава. Тогава се молих, нямах вратовръзка, молих се Бог да им дава вратовръзка, не съм ходил никога с вратовръзки. За всичко се молихме. Имахме служби, когато нямахме шрайф проектор. Не знам ли съм казал думата правилно. Шрайф проектор. Едно време се молихме, събирахме се и пастор ни казва, молете се за шрайф проектор да имаме в църквата, да описваме песните, които ги пееме. И аз, понеже бях много умен и много знаех да говоря, ми викаха се, че съм ням, че не мога да говоря, не знаех да чета, сричех. Тогава казах, Господи, дай ни това, понеже му знаех името, дай ни това, което там, където слагаме на него и свети на екрана, не знае да го кажа дума с шлайф проектор. Да се молихме за всичко, не е грешно. Не е грешно да се молим за всичко. Телефона ми звъня в другия телефон. Прекъсна видеото. Докато го включа пак. Бях на живо и в Фейсбук пуснах, но телефона звъня и спря видеото. Сега ще го пусна отново. Така е, за съжаление. Добре. Говорим, че за всичко трябва да се молиме. Не е грешно да се молиме за хляба си, за нуждите си. Да искаме от Бога. И Бог ни каза това нещо. Дай ни днес ежедневния хляб и прости ни дълговете, както ние простихме на нашите длъжници. Смееме ли да кажем така? Както и ние простихме на нашите длъжници. Има ли длъжници, които ти дължат нещо? И ти не си обърнал внимание, не си простил? Ще не отворя една скоба само. Това е много важно да го знаем, това е много силно. Библията казва, здрасти, любене. Библията казва също, когато отиваш на църква да си дадеш дара на олтара и си спомниш по пътя, че някой брат или сестра има нещо против теб, не ти, че имаш против него, той има нещо против теб. От нас и за тебе също. Но казва се, че той, ако има нещо против теб, остави дара си. Остави го настрани. Не го отдавай дара си. Няма да има нужда от него. Няма да има ефект, ако го даваш. Казано по наши думи. Няма да служи за нищо. Барива ще си харчиш дара. Иди първо. Спомири се
с човекът, който има разминаване между вас, и след това иди и предай и принеси дара си. Какво означава дарът? Дарът е молитвата ни. Нашата молитва пред Бога. Това е дарът. Има дарове и други неща. Има дарове като дарения. Дават се днешно време. Дават се дарения, дават се десятъци, даваш от времето си, даваш от всичко даваш. Говорих преди малко. Но тук специално се говори за молитвата. Когато искаш нещо от Бога, не мисли, че ще получиш отговор на молитвите си. Много хора си задават въпрос: много години съм се молил за еди си, какво си, за еди си, що си. И не го получавам. Ще се върна пак, няма да ми омръзне да го кажа. Помислете си, дали четете Библията достатъчно, дали ходите на църква, дали се молите. И тогава ще разберете тия неща. Защото ако не четете Библията, няма как. Ако не общувате с Бога, няма как да разберете цялата истина. Така. И прости ни дълговете, както ние простихме на нашите длъжници. И не ни въвезе в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото силата и славата и не ни въвезе в изкушение, но избави ни от лукавия, защото царството е Твое, силата и слава да го вековете. Амин. Не ни въвезе в изкушение, избави ни от лукавия. Това не е грешна молитва. Много църкви, днешно време, модерни църкви, си мислят вече, че живееме в Христа и няма нужда вече да се молиме, ние имаме всичко. Ние имаме спасение, имаме всичко по благодат. Да, така е. Имаме. Но като имаме всичко, защо Исус ще ни учи тогава да се молиме? Защо Исус каза: искайте и ще ви се дадете. Търсете и ще намерите, хлопете и ще се отвори. Като имаме всичко. И казва също: не ни ви въведе изкушение, защото царството е Твое, силата. Вижте. Да ви избави от лукавия, но избави ни от лукавия. Има лукав на тази земя, има дявол на тази земя. И дявол на тази земя не е спрял да краде и да лъжи. Не е спрял да ви изпрати болести. Не е изпратил да изпраща проклятие. Не е изпраща да изпраща чародейства, магии върху живота ви. Ако греша, кажете, че греша. И новозаветните, не новозаветните, не е тази дума, модерните вярвания, модерните църкви, които при тях вече не съществува такова нещо. Няма пост. Вече не постат, защото сме с младоженица, казват, и няма нужда да постиме. А Библията пише в един от стиховете, казва, Исус каза, те го попитаха: защо този дух не е излезнал? Ние се молихме, нищо не е станало. И той каза: това няма да излезне така. Тук има нужда и пост. Малко да добие сила вашата молитва. Поста има сила в поста. И ако искате да разберете поста повече неща, само ще ги дам за дома, защото много дълго става това видео, не знам дали ще може да се качи в YouTube. Просто прочетете 58 глава на Исаия. Исаия е пророк. И той казва там кой Бог, кой пост избра. И също Библията казва също на различни места се казва, но това май ще го говоря, защото мислех да го говоря в това, да го събера заедно, пост и молитва, но няма да стане. Ще говорим за поста в следващото видео, кога ще бъде, може би утре, с Божията милост и благодат, ако ще е Господ. Но пост е много важен, защото дявола съществува на тази земя. Дявола не е спрал да ви краде. Ще сложи ясно това, да ни краде, да ни изпраща болести, да ни изпраща проклятие, както съм казал всичко това. И Библията казва, но как ще знаете какво казва Библията, ако не я четете? Няма да знаете. А модерните църкви, може би, вече не говорят за воюване. И те няма да ви го кажат. Затова по-добре четете Библията и учете малко. В Библията казва, че нашите оръжия не са плътски, но са силни за събаряне на крепости.
Защо ще го каже Библията, че имаме оръжие, ако няма нужда да ги използваме тия оръжия? Защото ще каже в книгата на къде беше? За Божието всеоръжие, в Ефесяни, 4 глава ми ще беше. Облечете се в Божието всеоръжие, за да устоите и противостоите срещу хитростта на дявола. Дявола съществува и на земята все още. Дявола не е в ада, за да спреме, да воюваме. Затова нашата молитва има няколко вида в молитва. Молитвата, помежду другото, ще отнема още 5 минути, ще се опитам да го изкажа и това. Молитвата е като инструменти, които трябва на един работник. Аз имам фирма, работя в строителна фирма и за всеко нещо трябва специален инструмент. И също по същия начин има различни видове молитви в Библията. Има ходатайствена молитва и я описва в Библията. Има войствена, описва в Библията. Има молитва на милост, на просена на милост от Бога също. Затова, какво иска да кажа точно с това? Че за всяко нещо, за всяка една молитва има начин на молитва. Исус Христос побеждаваше дявола, когато е бил в пустинята и дявол дошъл при него да го изкушава. Той му казвал: тия камъни напри на хляб и яш, защото Исус постеше. Забележете, Исус постеше. А нашите модерни служители и църкви го няма поста. Няма нужда. А Исус постеше. Но това ще го говорим и утре. Исус като постеше, тогава дяволът дошъл при него да изкушава. И каза: обърни тия хлябове, тия камъни стана на хляб. Исус каза: писано е. Библията казва, че Словото е като двуостър меч. Пронизва до разделяне душата, духът, ставите от мозъка и е бич срещу дявола. Молитвата е бич срещу дявола, да знаете. Не може да имаме победа, ако нямаме войствена молитва. И ще спра и с това, защото мисля, че няма да бъде изчерпателен за войствената молитва, а гледам, че Святия Дух ме спира да говоря, но просто няма да имам време да го изкажа всичко това в това видео. Затова утре ще говорим и за войствената молитва, и за поста, за да можем да бъде ясно, за да не бъдем лъжени от света, от религията и от дявола. Бог да ви благослови. Казахме четене на Библията, ходене на църква, молитва. Молитвата е важно нещо пред Бога, да се молиме. Молитвата е общение с Бога. Това общение с Бога, което ще ни направи да бъдем по-близко до Него. Както е молитва и хваление. Хвалението също е вид молитва. Молитвата е вид хваление. Те върват заедно. Молитвата е много важно. Няма как да достигнеш, да чувстваш Бога. Ние казахме, как ще знаеш за Бога? Ще знаеш от Словото на Бога. Как ще почувстваш Бога? Защото Бога е жив. Бога не е религия. Нашия Бог не е религия. Не е направен от дърво, от ръце, от камъни, от не знам какво. Нашия Бог е реален Бог. И Той има чувства, както и на нас ни дал чувства. Той може да докосва нашите чувства. Той ни даде душа. И тая душа е от чувства. Бог иска да докосне нашата душа. И как ще докосне душата ни? Бог докосва душата ни чрез хваление и молитва. Бог да ви благослови. Ще искам с това нещо, ще приключа, защото много се разширява и няма как да го кажа за нула бройки, но просто ще ви дам размисъл, да размислите върху тия неща и да се върнете отново в първоначалното основа, първоначалното учение на апостолите, защото то е най-важното. На него ние градиме, на първоначалната основа, която апостоли са служили. Днешно време от много лъжеучители, лъжепророци, лъжеслужения, забравихме първоначалните неща и се отклонихме от истинската вяра. Влезнахме в религии и в лъжеучения. Затова се опитвам да се върнем в първоначалните ни учения. Бог да ви благослови. До утре. Целувки, успех желая на всички.
Надявам се с силата и с помазанието на Бога, с Святия Дух, ако ще Господ, утре ще се включа пак да продължиме днешното служение. Бог да ви благослови. Чао!